Този епизод на Две нарелси достига до вас подкрепата на Dynaphos, вашето място за фото, видео, бродкаст и кинооборудване. Ето, че дойде и втория епизод на състезанието Две нарелси. Ако не си гледал все още първия, радваме се да се видим тук, но горещо ти препоръчваме първо да изгледаш него и после да се върнеш. Ако пък вече си го гледал, нека набързо си припомним какво се случи. Часовникът удари 8 и нашите отбори тръгнаха в различни посоки на гарата, за да мислят своите стратегии за победа. В Две нарелси те имат за цел да завземат поне 4 области от картата на България, които да могат да свържат хоризонтално, вертикално или по диагонал с права линия. София и Софийска област ги броим за едно цяло, до Смолян няма как да се стигне с влак, а през първите 24 часа от играта Пловдив остава ничия земя. За да завземат област, играчите трябва да стигнат пред общината на областния град, да изтеглят карта с предизвикателство и успешно да го изпълнят. Колкото различни бяха посоките на гарата, толкова еднакви се оказаха стратегиите им и изведнъж двата отбора се озоваха на един и същ влак към Стара Загора. Кратко пешеходно състезание до общината по-късно и вече играчите държаха в ръце първите си предизвикателства. А сега да се върнем в Стара Загора. Виж, табелка от община. Със сигурност има поне една грешка. Стане страхотен скептик. Сега търсим какво има тук. Къща музей, къща музей, къща музей с тире. Не е стире. Къща музей не е стире. Така, падна ни се предизвикателството. Мина метър. И сега я му засича. От общината в Стара Загора сега вървим 1000 метра в тази посока. Докато вървите, споделете 10 факта за мястото, в което се намирате или местата, покрай които минавате. Така, намираме се в Стара Загора. Един от градовете с най-правилни улици, защото са... Мисля, че е един от малкото изцяло планирани градове и затова цялата улична мрежа е буквално мрежа. Направи ъгли всичко. Или ако обърне рали камерата, може да видим от единия край на Стара Загора до другия край на Стара Загора. Започваме с нещо много важно. Купуването и продаването на гласове са престъпление. Това са две отделни думи. И това, че навсякъде сме свикнали да го виждаме по този начин, не означава, че е правилно. Продължаваме нататък. Какво друго знаем за Стара Загора? Стара Загора е градът на липите. Като в Стара Загора по улиците на града има голямо разнообразие от липи. Това е градът на Берое. Това е градът на Берое. Това е трети факт. Също така знаем тротинетка. На база на един стар израз, а именно рокити, ожубити и на Кинана. Знаем, че в Стара Загора има парк, наричан от местните Кинана. Сега е момента да разберем как се казва от неместните. Аз мисля, че това е в Хасково, този парк и мисля, че... Така ли? Значи това може да не го борим за факт за Стара Загора. Но, говорейки за паркове, в Стара Загора има парка Язмото, който е доста хубав голям парк. Ето втората грешка. Някой е пропуснал интервала между значими заслуги. Значими заслуги е нашата любима дума. До тук сме изминали 250 метра, което ни е една четвърт от предизвикателството. Добре. Някой преброи ли колко факта казахме? 3 или 4. Добре, сега е момента да намерим интересни факти за Стара Загора. Стара Загора, подобно на Пловдив, е имала една камара имена. И сега, благодарение на един от сайтовете, които съдържат такива интересни факти, ще ви изборя част от тях. Това са Берое, което е кръстени футболния отбор в Стара Загора, Августа Траяна, което вероятно ви е познато, Иринополис, което за мен не беше познато, Боруй, Верея. Освен Верея имаме Ескизара, Железник и Стара Загора, която е днес. Според някои тълкователи, думите Берое, Боруй и Верея, Железник, всички означават желязо. За Железник съм съгласен. За славата на този район заслуга имали краколитните медни рудници. Те се оказват най-големият трудодобивен център на Европа през 5-то хилядолетие преди Христа. Говорейки за роза, за добив и така нататък, между Стара Загора и Нова Загора се намира ТЕЦ Марица изток, което не знам колко се говори за факт за Стара Загора, но е факт, че много от хората тук работят в ТЕЦ. Има огромен шанс, докато ние намерим грешка в тези Те да са минали своите 1000 метра. доста верни табели,
те да са минали техните 1000 метра. Всичко тук е вярно. 450 метра, почти 500 и сме преполовили това изпитание. Ой, Всеки стълб, покрай който мина, ще бъде докосван от канче и ще получавате тази звукова сигнализация. Не си доста верни табели, много Да, съм което е приятно впечатляващо. впечатлена. Както можем да предположим от заобикалящата ни среда, но от туристическите дружества в Стара Загора се казва Сърнена гора или Сърнена гора. Преди, че идва от сърнички, аз бих заложил, че е сърнена. Мислим, че открихме последната си грешка. И тя е следната. Булевард на английски се съкръщава BLVD, а не BUL. И сега звъним на нашите приятели. Възможно най-бързо преди те да са минали тяхното предизвикателство. Яна ни звънят, това не е хубаво. Ехо! Завършихме нашето изпитание. Какво беше вашето изпитание, че камерата ми изкрива? Трябваше да поправим 3 грешки на неща около нас. Добре. Ами, честито. Вие взимате Стара Загора. Да, честита ви Стара Загора. И сега... Първо успешно взехме Стара предизвикателство. И мислим да продължаваме нататък. Имахме влакове, които бяхме скриншотнали, които не знам дали не е твърде рано за тях. Ами сега ще видя. Имаме... За Ямбол имаме в 12:23, което е след около час. Добре. И за Сливен имаме в 3. О, не, за Сливен имаме в 13:23. Добре, значи за Ямбол е първи. Да, Добре. И за Велико Търново, което беше другата ни опция? да, е в 1 часа. 1:30. Добре, 12:23. Давай докато вървим да провериш само дали няма по-ранен влак, защото не очаквахме да сме толкова бързи. И тръгваме към гарата. Добре, бяхме на малко повече от половината път, но те се оказаха по-бързи. Или в Стара Загора имам правописни грешки. Може би и двете. Явно и двете. добре, ами връщаме се с следващата задачка за качка, Да, която е и да се поизмислим върнем на стратегията гарата. малко. Да, и да се насочим към следващото място. Докато Стан проверява кога е следващия влак за Ямбол, вървим към гарата, защото все пак искаме да стигнем на време. Ако успеем да хванем веднага следващ влак, би било супер. Сега работим. Нашите приятели са някъде по пътя. Следващият влак е в 12 часа, което е след половин час. Отиваме на влака в 12 часа към Ямбол. Ако не успеем да си купим билети за него, след това имаме в 12:23. Добре, значи пробваме 12 часа от влака. Ако не стане него, на следващият. Стан, как се чувстваш? Добре, доста добре. Започваме силно, надявам се да продължим силно. Така, хора, почнахме да мислим, докато сме в Стара Загора. На къде да се движим? Да, и гледайки лайв таблото на Стара Загора, има две опции, по които мислим, че те могат да тръгнат. Едното е... След половин час Бургас, Да, след 1 час Ямбол. да. Или в 1:23 да тръгнат за Горна Оряховица. Мислим си, че те ще гонят най-бързия вариант, който могат да направят, което е Стара Бургас. Загора, Ямбол, Бургас. И утре, тъй като в първите 24 часа не могат да завземат Пловдив, да завземат утре Пловдив, т.е. директно от Бургас да се върнат. И нашата идея е да отидем до Бургас и да ги блокираме просто. Ще видим дали ще се получи. Вариантът сега те или да дойдат на нашия влак, за да се опитат да ни прецакат, или да имат просто същия маршрут като нашия, или да се разминем и да тръгнат към Северна България, или да отидат към Сливен. Въпреки че от Сливен трябва пак да отидат в Северна България, защото ние вече взехме Стара Загора и мисля, че оттам няма права линия. Но да видим. Сега преглеждах клипчето от преди малко, където поправяме грешките. Казвам, че купуването и продаването на гласове са престъпление и мисля, че е вярно. Но от друга страна, може би е вярно са престъпления. Да, това иска да се поправя, защото си мислех, че така съм го казала на камера.
но не съм го казала така. Да поправям се. Грешка открита. Грешка на грешката открита. И поправена. И поправена. Влизаме за билети. Сега спираме, за да преценим какво правим. Така. Обсъдихме, че имаме всъщност няколко опции. Те хубаво могат да се качат на влака за Бургас. Това не гарантира, че ще слязат в Бургас. От тази гледна точка искаме да видим какво мога да направим ние. И въпросът ни е дали да гоним да ги блокираме всъщност или да гоним някакви други предварителни области. Имаме влак за Бургас, който не знаем дали е през Сливен или през Ямбол. Но можем да го проверим. Можем да го проверим, да. И сега, идеята е, ако те са към Бургас или към Ямбол, ние да ги блокираме или на Бургас, за да не могат да направят такава права линия, или да отидем в Сливен. Сливен като го завземем, Сливен Варна и после можем да направим на следващия ден към Димитровград, Хасково и Кърджали. Тоест четворката, която мога да направим е Ямбол, Бургас, Хасково, Кърджали или Ямбол, Бургас, Варна, Добрич. Другия вариант е Сливен, Търговище, Разград, Силистра. Ма е много криволичещ този Разград, Силистра. Знаем ли по откъде минава този влак? Така, Стара Загора до БББ Бургас. Този от 12 ни вълнува. Да, ето тук цъкаме Дай му директен влак. и виждаме откъде минава. Ямбол. През Ямбол. Добре, защо има два влака за Ямбол? Единият е само за Ямбол, другия стига Интересно. до Бургас. Взимаме билети до Бургас и слизаме където решим. Хубаво. Правим го и нямаме особено много време, Да. защото влакът тръгва след около 20 минути. Ще се видим, може би след малко, може би в Връщаме Бургас. се отново към гарата. Така, купихме си билети за влака в 12 часа и това, което ни стана забавно е, че ще се качим на втори влак за Бургас, без да стигаме до Бургас. Може да се наложи днес да се качим на трети влак за Бургас и евентуално да стигнем и до Бургас. Крайната ни цел всъщност е Бургас, за Да. да се върнем после до Пловдив и да направим 4-те области подред да покорим. Но ще разберем какво ще се случи. Качваме се на втория ни влак за днес, който отново е за Бургас, но ние не отиваме в Бургас, отиваме в Ямбол. Сега сме пред гарата, отиваме си вземем билети за Бургас. Решихме така да направим, поне да вземем някакви билети. Нашите хора ги няма на касите. Взехме билети и се състезаваме с влака, за да стигнем на време до Бургас. Ние сме вече във влака, който тръгва след малко. Гарата в Стара Загора е в ремонт. И всъщност това, което искаме да видим е дали нашите приятели идват. Ако ще идват, ще дойдат от точно зад този влак, който ще ми скрие гледката. Тук е още влака. 3 е този. Ако се занимаваш с видео или фотография, то най-вероятно вече знаеш кои са Dynaphos. Там на едно място можеш да откриеш решения, както за любители, така и за професионалисти. Всичко нужно за една успешна продукция. Осветление, аудио, камери, обективи, стативи, чанти, както и най-важното – страхотни експерти, които да отговорят на всеки твой въпрос. Качеството на звука в един видеопроект като Две на релси никога не трябва да бъде подценявано. Особено когато всичко се случва без сценарий и не можем просто да се върнем за втори дубъл. За да звучим добре в епизодите са отговорни микрофоните Saramonic Blink Me, които можеш да чуеш точно този момент. Въпреки малкия си размер, те ни позволиха да записваме почти постоянно своите приключения, знаейки, че ще звучим страхотно. За да бъдат и твоите проекти на високо ниво, довери се на Dynaphos. Вземи до 3% отстъпка при поръчка на камери и 5% отстъпка за аксесуари и осветление от dynaphos.bg с код 2 на релси 2023. А сега обратно към епизода. Всъщност се оказа, че най-вероятно сме изпреварили нашите приятели. Може и да не са в същия влак, надяваме се. Ако са в същия влак, на монтажа ще е забавно.
Сега това, което искаме да направим, понеже ние сме жълтият отбор, имаме едно че, с което ще си осветим областта, която взехме. Може да се каже, че ние водим. Сега смело ще осветим тази област и отиваме към Ямбол. На мен чуденката ми е, Да. ако вземем сега Ямбол и им се обадим, че сме взели Ямбол, Дали няма да отскочат Дали няма да набързо идат? към Бургас? да. Имаме опцията да тръгнем на обратно после. Да, в Но смисъл, днес не можем да превеземем Пловдив. но не ни пречи да отидем да отидем. Защо съм от Пловдив? Да отидем. Да отидем в Пазарджик не ни пречи. Ами, като превземем Ямбол, гледаме първия възможен влак за Бургас. Да. Гледаме ако има нещо на обратно удобно и днес. Ако не, хващаме първия сутринта. Това са ни опциите. Изводът, до който стигнахме, гледайки графика, който преди малко снимах, е, че заминаващите влакове от Стара Загора са за Ямбол, в който сме ние в момента, за Димитровград, така че може там да се прекачат и да отидат в Хасково, за Горна Оряховица, от който могат да отидат в Велико Търново, и за София, който според мен няма много логика да се тръгнали насам и да отидат към София те първа. Но пък София е едни и половина, така че е сравнително скоро. И другия към Пловдив, но мисля, че в 3 часа няма много логика да се връщат наобратно. Така че за сега предполагаме, че отиват или в Хасково, или в Велико Търново, или към София, което за мен е най-малко вероятно. Могат да вземат Бургас и да ни прецакат. Могат, да. Така че много зависи какво ще ни се падне в Ямбол и дали след това можем да стигнем в Бургас на време. Така че сега ще проверим влаковете до Бургас от Ямбол. Това е Ямбол ли? Не. Всичко решил и всичко прочел си, давай не се бави, веднага